Целият ми живот се промени, когато един ден тези странни карти започнаха да валят. Отначало ни се сториха безобидни и с няколко деца измислихме страхотна игра. Но после осъзнахме, че картите изобщо не са такива. Те притежаваха сили, идващи от друг свят. Казвам се Дан. И заедно с приятелите ми Руно, Маручо, Джули, разбира се, господин Железния Шун и Алис. Ние сме Бакуган бойците! Бакуган, една цел, два свята! Какво ще сториш ти? На теб са всички беди. Опрян си до стена, напрегни рамена. Нощта е в теб сега. Последната борба. Смел без битката, следвай целта. Нищо забрави страха. Печелиш, да, ти си Бакуган. Бакуган бойци в действие! Сблъсък в Уардингтън! Яко! Значи това е новият Бакуган парк! Уардингтън е много готин! Ако ме питаш, Комба, това е поредният скучен град на земята. Ей, ако не ти харесва тук, върви си. Но ако останеш, бъди готова за всичко. Еха, не е истина! Аз да се бия рамо до рамо с Великия Шун! Не съм достоен за теб! Аз ще се сражавам с баба си! И аз се радвам да те видя, Харпия. Не знам дали осъзнаваш, Скайрес, но ако сразим Нага, това може да е последната ни битка заедно. Да не мислим за това сега, Шун. Имаме други проблеми на главата. Но искам да ти благодаря за всичко, което стори с приятелите си за нас, Бакуганите. Не. Няма защо. Небето замръзва, небето замръзва! Какво изобщо става? О, да! Не е ли великолепно? Черади! Няма нищо по-хубаво от внушителната поява! А сега да запретваме ръкави, настъпи часът да ви отстраня! И ако това не е прекрасната Скайрес, хубаво е да се виждаме от време на време, особено с врага! Не вярвах, че си оцелял след последната ни битка, Херади. Бях убедена, че съм те довършила още в безстроя. Не дей да се ласкаеш! Нага ми нареди да се направя на победен и естествено аз се подчиних! Но сега заповедта е съвсем друга. А тя е да ликвидирам вас и всички врагове на Нага! Що ви отстраня, ядрото на вечността ще бъде наше завинаги! Хей, вие двамата ще спрете ли да се джапкате, за да започнем битката? О, моля те, не си хаби енергията! Не можеш да ме нараниш! Сенчест агресор! Не! Той изчезна! Хей, върни се, страхливецо! Едва започнахме! Кристални ракети! Това не беше ли забавно? Кристални ракети! Пази се, хлопе! Харпия! Какво стана? Харпия, добре ли си? Сега ще си моя! Кристален затвор! Скайрес! Хванаха ме! Дарба карта! Включи! Унищожителен метеор! Ха! Не може да използваш тази дарба! Точно така! Никоя от дарбите ти не действа в моето бариерно поле! И не се опитвай да ме измамиш по някакъв начин! Безсилни сме срещу него! Права си, моя перната приятелко! Не се бой! Ще те измъкнем, Скайрес! Харпия! О, не! Ха! Дразниш ме! Шун! След станалото в Вестроя, Скайрес, мисля,
Нима? Къде се намираме? В някакъв замък. Какво правиш? Трябва да се върна и да помогна на Скайрес. Заложено е прекалено много, за да позволя на Херади да унищожи единствения ми Бакуган. Но с какво ще се биеш, Шун? Стига! Дори ти не можеш да се бориш и да повалиш Бакуган с голи ръце! Не се бой за мен, Комба. Ще намеря начин да се справя. Страхотен е! Не се предавай, Скайрес. Винаги си била до мен, когато съм имал нужда. Сега е мой ред да ти се отплатя. Ще сторя всичко по силите си, за да те освободя. Довери ми се. Има нещо, което един боец не прави, а то е да изостави Бакугана си. Ха! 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 А? Време е за действие. Я! Дядо! Ей, това съм аз! Ходих да те търся, къде ли не? Не ме ли познаваш, дядо? Холджи! Името ми е Холджи! Слуга на Великия Нага, господар на Вселената! Какво правиш с мен, Майкъл? Напусни тялото ми, Холджи. Напусни го сега. Не, остави ме на мира! Дядо, това си ти! Какво става? О, Алис. Ти добре ли си? Но, дядо... Стой на страна, моля те. Съжалявам, Алис, губя контрол. Холджи може да се върне всеки миг. Тук е опасно за теб. Има ли нещо, с което мога да помогна? Всичко започна заради отрицателната енергия на ядрото на тишината. Единственият начин да бъда спасен е да ме облачи енергията на ядрото на вечността, преди да е станало късно. Точно така. Трябва някак да събера дядо и ядрото на вечността. Но как да стане? О, харесва ми! Давай, Скайрес! Викай колкото си щеш, твоя господар! Перната буря! Ще те измъкна, Скайрес! Карпия, спасявай се! Забрави! Няма да стане! Никога не бих те изоставила самичка! Ще сме заедно до самия край! Благодаря, Карпия. Кристални ракети! Карпия! За твое съжаление не се усети на време, че имаш работа с най-великия Бакуган воин. Но пък сама си избрала да се съюзиш с хората. Честно казано, глупав избор. О, и ако се надяваш, че твоите човешки приятели ще дойдат да спасят жалката ти кожа, няма да стане. Те са история. Дойде часът да довърша започнатото. Спри! Нима си мислиш, че ти командваш сега. Но признавам, че си куражлийка. Дръж се, Карпия! Ще намеря начин да избягаме все някак. Не се ласкай. Никога няма да загубим от теб. Ти си най-големият мерзавец на света. Едва ли ще ме победиш с думи, Скайрес. Ще използвам сила. Пази се! Шун! Ей, злобари! Насам!
Шун, направо ги разбих, нали? Комба! Да не мислиш, че ще скучая, докато ти се забавляваш? А пък и нямам кой знае какво завършене. Намеси се на време. Браво, приятел! Да ги пипнем! Не ги оставяйте да се измъкнат! Дръжте ги! Готов ли си, Комба? О, да! Супер! Хей, Скайрес! Видя ли някъде Харпия? Или Скайрес? А? Съжалявам. Скайрес, прости ми. Жалко, момчета, но закъсняхте! Бих ви изчакал, но времето ме притиска. А и те започнаха да ми лазят по нервите. Ако смятате, че можете да спасите скъпата си Скайрес, дълбоко грешите. Какво правиш? Айя! Изобщо не очаквах да се покажеш. Я! Не, трябва да помогна на Шун. Изключено! Но той е обикновен смъртен! Дарба карта, включи! Перната буря! Ха! Натри му носа, Харпия! Твоя помощ ще се справя с него, Комба! С теб сме страхотен отбор, нали? Скайрес! Добре ли си? Кажи нещо! Моля те! Отвори очи! Направи нещо! Дай ми знак! Нещичко! Моля те! Какво става? Шун, моля те, кажи ми как е Скайрес! Еха, светлина! А? Чакай малко. Какво мислите? Гамалъчите на Пипалар анулират дарбата на Херади. Реших, че ще помогне. Браво на теб, Хулио! Шун, знаех си, че ще се върнеш за мен. Ей, Скайрес! Чака ни много работа. Супер си! Някой разбрали изобщо какво става. А ако искат да водят битка, битка ще получат. Не са ли мили? Моите приятелчета искат да се позабавляват. Давай! Гледай сега! Сенчест агресор! Той пак изчезна! Ей, Шун, какво правиш? Никой ли няма да го последва? Вашата вяра, че ще ме победите, ме удивява, умници! А, не. Този ужасно ме нервира. Не мога да търпя нахалството му. Дарба карта включи! Гама лъч! Какво става? Сенчестият агресор ме проваля! Да не споменавам, че не работи. Давай, Харпия! Не се бой, мое! Перната буря! Ха! Направо си жалък, Херади! Игрова карта, отвори! Какво? Хиперсливане! Хиперсливане увеличава мощността на Бакугана ми с 100G, като същевременно намалява тази на опонента ми със същия брой точки. Да! Ах ти! Вятърна розетка! Контрадарба! Няма да се предадем без бой. Време е за шоу, Скайрес! Да започваме! Дарба карта! Включи! Смело перо! Зелено пустошител!
Каква загуба на време! Трябваше да се отърва от тях, когато има шанс! Воден мираж! Той се покри. Не, ще се върне, сигурен съм. Отишъл е да се възстанови и ще дойде отново, за да довърши започнатото. Сериозно? Дръжте очите си отворени. Върна се! Писна ми да се мотаем! Полярна мелница! Леле, този не си играе. Аз току-що започнах! Кажете му да спре! Скайрес! О, не! Вдигнал е мерника на Скайрес! Ще дръпна шалтера на Херади! О, не! Издуха я като прашинка! Карпия! Трябва да атакуваш торнадото отдолу! Ще се опитам! Точно така! Влез в окото на бурята и я спри! Най-спокойната част на торнадото е центърът! Виждам го! Браво, Карпия! Сега вече е твой! Крило острие! Яху! Скайрес, твой ред е! Какви ги върши тя? Едва ли е толкова наивна да смята, че ще победи великия Херади? Добре, писна ми! Умори се от този купон! Това е само началото на купона! Дарба карта, включи! Мега заслепяване! Дарба карта, включи! Унищожителен метеор! С Богом, Херади! Ти си достоен опонент, но съм дала обещание да пазя земляните и ще продължа да го спазвам. А това те прави мой враг. Ти сам избра да се биеш за Нага на страната на злото. Сега ще си платиш за това решение. Бъди сигурен в това, Херади. Не може да бъде! Беше ужасно напечено. Извадихте късмет, че аз се появих тъкмо на време. Успяхме, Шун! Справихме се! О, не обичам да се хваля, но с моята сила и бързум няма жив Бакуган, който има шанс срещу мен. А? Хей! О, да! Ти беше изключителен, Шун! Не е истина! Толкова се гордея с теб, Скайрес! О, нищо особено, Харпия. Наистина. Хей! Ами аз бях толкова добър, никой ли не видя? Ако не се бях появил, с вас беше свършено. Оценяваме помощта ти, но сега замълчи! Да, но спечелихте благодарение на мен. Пипалар, хайде, подкрепи ме малко! Ей, Скайрес! Какво има, Шун? Изглежда оцеляхме и този път, а? Прав си. Но ако не се беше върнал, можеше да завърши съвсем различно. Пак бих го направил. Винаги и навсякъде. Ние сме отбор, Скайрес. Стига! Пусни ме долу! Пусни ме! Ей, ако не спреш да пискаш, ще те пусна от тук! Не! Пусни ме! Не!